Норида Курбанова. Ако сте чули и прочели нещо за нея, може да е с заглавие «Белият ангел» или «Азербайджанската Ванга». Твърди, че говори с духа на Петричката пророчица. Твърди, че е феномен и ангел, до който се допитват президенти и видни политически лидери. Твърди, че по пулса на човек може да отгатне болестите му, да надникне в миналото му и да предскаже бъдещето му. Норида казва, че живее между два свята и че вижда всичко, което е скрито за очите на другите хора. По думите й, при нея идват душите на знаменитости от миналото и може това, което никой друг човек не може. Иначе има собствена модна линия, облечена е в тоалети на световни дизайнери, а в медиите описанията за нея са възвишени. Дни преди да дойде в България, в Комсомолска правда излиза статия, според която у нас ще й бъде връчена диплома на името на Ванга. От фондация Ванга отрекоха да се й връчвали награди. Затова пък ви показваме филм «Импресия за Норида», в който се изтъкват нейните свръхвъзможности. Норида? Да, да, дорога. Чудех се как да се обърна към вас. Но всякъде четох феномен, нещо изключително. Пък вие сте една жена. Какво е необикновеното във вас? Мен е Норида Ханум. Аз съм Норида от Азербайджан. Имам 4 деца и 3 внука. Защо ви наричат азербайджанската Ванга? За нас Ванга е светиня. Не даваме много хора да се докосват до нея. Аз съм свещена и са ме признали като такава. Аз притежавам Божий дар. Имам свръхестествени сили. Като 10 годишна ме удря гръм. Преди 12 години спасих живота на един президент. Тогава той ме нарече така. Азербайджанската Ванга. След това във всички медии излезе информация, че съм Ванга. Преди година в Русия експертите в института Ломоносов, тези, които са изследвали възможностите на Ванга, са установили, например, че Сталин е имал черни сили. Аз се срещнах с душата на Сталин и тогава ми падна артериалното налягане, тъй като това е черна душа. Но когато се срещнах с душата на Ванга, тогава се почувствах много добре. Всички, които познават и Ванга, и мен, са казвали, че си приличаме. Аз не искам да ме наричат баба Ванга. Хората ме наричат така. Баба Ванга ме кани многократно да отида на Рупите, мястото, където тя е живяла. Но до сега нямах възможност да дойда. Когато все пак тръгнах към България, чух гласа на Ванга. Аз съм с теб. Но как знаете, че това е гласът на Ванга? Аз познавах нейния глас и преди това съм комуникирала с нея. Как комуникирахте с нея? Вие сте виждала духът на Ванга? Вие го усещате? Виждам светлина и чувам тътена на ураган. Чета християнска молитва и знам, че тя ще дойде. След това виждам много различна светлина, не мога да я опиша. И след това чувам нейния глас. Аз не само душата на Ванга виждам. Виждам и други души. Вие четете християнска молитва? Коя? Во имя Отца и Сина Святого Духа. Амин. Не ви ли е трудно, вие не изповядвате християнската религия, да произнасяте наша молитва? Бог един е. Бог е един. Ангел. За мен християни, мюсюлмани, евреи... Всички са еднакви. А как стана така, че знаете Отче наш? Кой ви научи? Когато бях в Москва преди 15 години, чух тази молитва в съзнанието си. Да, во имя Си, Сина, Святого Духа. Амин. Аз ходя и в християнски храм, ходя и в синагога. Паля и свещ, макар че лично аз съм мюсюлманка, но аз обичам всички хора и ги уважавам. Но да продължа. След като чух гласа на Ванга, аз съм с теб, виждах около мен пеперуди. Само пеперуди. Тези създания, тези дивни пеперуди от колата излетяха към небесата. Това може да е проекция на вашето съзнание. Може да не е проекция на вашите свръхспособности. Не. Я феномен. Аз съм феномен. Аз виждам. Разбирате, че срещу вас стои една неверница. Извинете ме.
Това, че вие сте неверница, е само ваш проблем. Кажете ми за онзи случай, когато помогнахте на въпросния президент. Разкажете ми конкретния случай, за да опитам да ви повярвам как наистина помагате. Аз не само на един. На много президенти съм помагала. Аз разбирам, че вие не сте изчела нищо за мен и нищо не знаете за мен. Напротив, аз съм изчела всичко за вас, но не съм длъжна да му вярвам. Аз не мога да дам интервю на човек, който не вярва в мен. Искам да ме убедите, да убедите нашите зрители във вашите свръхвъзможности. Защото всеки може да дойде и да каже, аз съм феномен. Аз съм феномен. Мен ме удари мълния. 40 дни съм била в кома. Целият свят знае за мен. Така че аз съм феномен. Но тази история с удрянето на гръм, с бидейки в кома след това 40 дни, се разказва от всеки, който твърди, че е феномен. Не разказваме всички една история. Всеки може да разкаже своята история и всеки знае за мен моята история. Добре, разбирам. Аз искам да ви повярвам, защото не може да очаквате при вас да идват само хора, които вярват във вашите способности. В този момент в стаята се сгъсти, въздухът сякаш се наектрилизира, усети се някакво тежко напрежение на ядосана жена, готова да си тръгне от разговор, който я гнети и който не е очаквала. Но Рида очевидно е свикнала със славата и безпрекословно вярващи хора, които приемат за вярно всичко, което чуват. Не съм от тях. Госпожа Курбанова поиска да подържи пулса на ръката ми. Каза, че така усеща хората и дори когато те не вярват в нея, ги убеждава, че грешат. Истината е, че ми позна някои неща. Но аз се питам, това прави ли е феномен и дали всеки човек, който използва името на Ванга, притежава същите способности? В YouTube има многобройни малки и големи гадателки с названието «Новата Ванга», «Наследничката на Ванга». Всеки ли може да си сложи име, което смята, че му приляга? И гледам Норида и я чувам да казва «Я класна я женщина». И се питам, класата на един човек дали се определя от дрехите, които носи? Истината е, че чистия и скромен образ на истинската Ванга с забрадката и басмената рокля твърде много се разминава с визията на изисканата дама, която стои срещу мен. Норида има многочислен екип, който я придружава и е отседнала в голям апартамент в един от най-скъпите столични хотели. Питам я, по всяко време ли е настроена да вижда миналото и бъдещето, постоянно ли е в това състояние или има своеобразно копче, с което понякога изключва свръхспособностите си. Нямам копче, винаги съм свързана с ангелите. Я не компютър, я ангел. Тоест сега... Я не компютър, я ангел. Разбирам. Тоест, винаги сте в едно състояние, в което може да проникнете в душата на другия. Не е необходимо да се изолирате, не е необходимо... да сте в специално състояние, за да разберете, да речем на мен, какво ми е сега. Аз съм ангел, не хипнотизирам хората, но ми се струва от въпросите, които ми задавате, че вие сте настроена против мен и това ми е много неприятно. Обидно ми е. Не бива. Обидно. Аз не съм дошла, за да си правите експерименти с мен. С мен вече са направени експериментите. Кой ги направите? 35 години вече съм се доказала. Както приемате вашата Ванга, аз винаги съм работила с елитни и културни хора и съм се доказала. После ще поговорим с теб. Можем да поговорим, но тази ситуация ме изнервя. Без чувства човек не може да живее. Но аз имам дар. Аз виждам. Виждам, че сте много силна и директен човек. Акуратна сте, със силен характер. Ангелът ми казва, че и вие имате ангел. Виждам ви. Разбирам ви. Вие обичате да разследвате всяко едно нещо. Не приемате нещата на доверие. За да предадете информацията на вашите зрители, вие чувствате необходимост сама да я проверите и да се уверите. Точно. Да, да. У вас есть сильна интуиция. Вие имате силна интуиция. Тогава защо не почувствахте коя съм аз? Харесвам хора като вас със собствено мнение. Вие не се съобразявате с мнението на другите. Точно. Може ли? Ангелите сега се свързват със сърцето ви. Но вие сте силна, нищо, че плачете. Трепере не усетихте ли?
цялото си тяло усещам развълнувано. Какво усетихте? Желание да ви познавам. И да ви повярвам. Ще стане. Ще стане, каза Норида, но не стана. Уговорихме си още една среща, но в деня преди нея тя я отмени и си замина. В полунощ получих съобщение от сътрудниците й, че се е наложило спешно да пътува за Украйна. Но докато беше в хотелски апартамент, разговорът продължи. Усещате ли топлина? Не. Може ли за врата да ви докосна? Когато усетите топлината, кажете ми. Искам да кажа на всички хора не това, което би видял един журналист, а това, което видял един човек. Има ли силно топло? Но вашият организъм е блокиран. Чакрите са ви затворени. Аз не съм виновна за това. Хората ви обичат, защото говорите направо и точно. Не приема. Аз се усещам блокирала. Може би да довършим интервюто и после насаме да опитаме. Аз имам и нормални въпроси. Как тепло? Как е топлината? Много малко, като от нормална ръка. Не. Това не е обикновена ръка. Тук интервюто спира. В спор за това, защо нищо не усещам и защо не вярвам на собствените й думи, Норида се разгорещява. Увещаваме, че когато невярващ в мистичните сили човек застане срещу нея, тя не е в състояние да пробие енергията му. И сигурно е така. Въпреки това, познава повечето от нещата, които се отнасят до личния ми живот. Какво казвате? Как трябва да изглеждат ангелите? Ани свит. Те светят. Аз съм ангел. Съвременен ангел. Аристократ. Елитна, разбирате ли? Аз съм елитна. Елитна. Но аз не съм само ангел. Аз съм жена. Непременно трябва да изглеждам добре. Елитен човек, за да може от среща да ме приемат за съвременен човек. Но трябва ли човек да е елитен, за да имат хората страхопочитание от него? Не трябва ли, напротив, да е на тяхното ниво? Да, така е, но Бог обича всякакви хора. Ние не бива да различаваме хората, но аз отговорих на този въпрос, когато попитахте за скъпия часовник и очилата. Защо според вас, сигурно сте се питала някога, защо според вас Господ избра именно вас? Аз не мога да отговоря на този въпрос. Защо Господ ме е избрал мен? Моите предци и моята душа са чисти. Кармата ми е чиста от поколения. Знаете ли, много хора питат дали не са омагиосани. Но аз виждам, че вие 100% не вярвате в магии. Тук е моят ангел. В момента е тук и ми казва това. Вие изобщо не вярвате в магии. Вярвате много малко в уроки. Съмнявате се. Супер, точно така. Извинявам се. А това, знаете ли, е нещо, което човек сам има. Това за магията. А сега, скъпа, всичко ще бъде наред. Вие не вярвате в магии, нали? Аз не съм врачка. Аз съм феномен. Кажете ми, аз ангел ли съм или съм дявол? Не, как? Понякога чувствам, че имам и малки дяволчета в мен. Не. Вие сте добър човек. Но имате сложен, тежък характер. Вие сте красива жена, но вътре сте мъж. Да. В момента между нас двете има ангел. Той ми казва това. А вашия или моя ангел? Не, моя е. Може да е моя. Моя ангел. Не, вие имате ангел-хранител. Силен е. Казва се Нено. Как? Нено. Потом аз скажу. После ще ви каже какво ви прави. Добре. Да, това е Нено. У вас второ име. Второто ви име? Боянова. Не, у вас виждам две имена. Да. Ангелът ми казва. Ей, ангеле, откъде ги знаеш тия работи, бе? Второ име? Второто ви име? Мира Боянова Добрева Торнева. Да. Четири имена. Не, главно са две.
Но Рида отново ни помоли да спрем да снимаме. Искаше да ме убеди във възможностите си и наистина успя. Уважаеми зрители, помолих операторите да спрат камерите, защото се случи нещо, което сама не очаквах. Признавам ви, че дойдох тук с абсолютното неверие, че тази жена е тази, за която се представя. Не знам какво се случи, но тя ме убеди, че може би наистина е феномен. За първи път през живота ми някой ми хваща ръката и ми казва истини, които само аз знам. Разбира се, това са лични неща и не мога да ви кажа всичко, но единственото, което мога да ви уверя, да, тя видя неща, които никой друг не знае за мен. Сега ми позволете да продължа разговора по начина, по който го започнахме, отново с неверие, но отново с въпроси, които трябва да й задам и заради вас. Това, което виждам, не винаги искам да казвам на хората. Някои неща е по-добре да не се казват. Ако виждам някакви бедствия и катаклизми, не винаги казвам за тях, за да не изпадат хората в депресии и да не им е тежко да преживяват нещата. Да, ако може да се предотврати едно бедствие, бих казала за него. Това не е ли работа на Господ? Да, разбира се, че е работа на Господ, но Той за това създаде мен и баба Ванга, за да предаваме Неговите послания. Имате ли усещане, че може да се променя съдбата или съдбата на един човек не трябва да се пипа, тя е кармична? Не, не може да се промени съдбата на човек. Но можеш да изчистиш кармата си. Кармата се носи поколения назад и отнема много време да се изчисти. Ако човек е добър и мисли добро, това може да изчисти кармата му. Ние, българите, се чувстваме нещастни хора. Не знам дали имаме основание за това или не. Как да си помогнем? Има причина да сте нещастни. Материална, морална. Все пак има причина за това усещане. Много голяма енергия има по тези земи. Тези страни, в които имат толкова енергия, Господ ги обича и помага съответно и материално да се подсилят. Бог обича вашата страна. Когато говорих с Ванга, всъщност с нейната душа си говорихме, тя ми каза. Баба Ванга каза, че цялата държава е заобиколена от планини, което е всъщност защитата на тази държава. Ако нямаше планини, България щеше да е под водата. Когато се запознах с духа на Ванга, тогава ми каза това. От друга страна, тук ще дойдат много хора. В един момент вътрешната политика на България ще се наруши, но това няма да продължи много време. Бежанците ли имате предвид? Да. Това ще размести ли пластовете в България? Ще има ли бунтове? Те искат да променят политиката на България, да нарушат спокойствието, но това ще бъде за кратко и ще си отидат. Това ще продължи близо 2-3 години. Това ми каза Ванга преди половин година. Знаете ли тогава какво е бъдещето на България? Бъдещето ще бъде добро. Няма да има война. Има страни, където е много горещо, но хората са студени. Тук е студено, но хората са топли. Това също е богатство. А бъдещето на света, как го виждате, изглежда много страшно понякога, когато гледаме новините. Това нека да не го говорим. Ще напиша книга, в която ще кажа всичко. За България ще кажа, че ще има много урагани. В истинския смисъл на думата ураган. Потопи ще има. Не скоро обаче. Последствия няма да има. Как усещате? Не надо такво зло. Ангелите, такво зло не надо. Ангел места не. Не, това не са ангели, това съм аз. Аз съм ангел. Как усещате енергията на хората, обикновените хора навън? Енергията е много положителна. Енергия от добрина, спокойни са хората. Ето, дава ми се точна информация. Вие, българите, не заемате страната на Русия. Вие не обичате руската страна, но и те не ви обичат. Ето това сега узнах. Извинявам се. Аз се извинявам. Ако се обърнете към Русия, ще е лошо за вас. Аз работя навсякъде. Америка, Русия, Европа, Украина. Но това съм аз. Аз съм ангел, не политик. А между ангелите има ли разделение?
Най-малкото място във Вселената е тази планета. Най-краткият живот е тук. Хората трябва да бъдат добри, да дават добрина и да получават добрина. Има силни и слаби хора. Има близки и далечни планети. Ангелите са четири вида. Свещените книги са четири. Четири са и сезоните – пролет, лято, есен и зима. За най-важните ангели има четвърто ниво в небето. Но така или иначе, може да има слаби и силни хора, но всички ангели са силни. Няма слаби ангели. Ангелът не е човек. За да е слаб, ангелът е ангел. И всички ангели са бели. Да, има и дяволи, които се представят за ангели. Има, но те са си дяволи. Не са ангели. А белите ангели винаги побеждават черните дяволи. Доброто побеждава. Доброто побеждава? Да, доброто. Само доброто. Добре, а ако се смята, че във всеки човек има и ангел, и дявол. В ангелите има ли малко дяволско нещо? Не, няма. Това е избор на човека. Да се обърне към дявола или ангела. Който е добър е ангел, който е зъл е дявол. Ако приемем, че има феномени като вас, които са ангели, тогава има ли феномени сред хората, които са дяволи? О, не. Невъзможно е да има феномен дявол. Знаете ли, има два полюса – бял и черен. Човекът е в белия полюс. А злото, това е дяволът, е в черния полюс. След като казвате, че доброто винаги побеждава, защо тогава има войни, защо умират деца, защо има толкова много несправедливост по тази земя? Ако няма черно, няма как да има и бяло. Няма как да познаеш доброто, ако не си срещал злото. Добрите души не умират, впрочем. Те живеят и след смъртта си. Шапката на главата ви има ли нещо общо с вярата ви или просто е моден аксесуар? Не. Много хубав въпрос. Знаете ли, негативната сила е ад, а косата е проводник на негативна информация и много често отгоре получаваме негативна информация, която минава през косата. Ето защо винаги нося шапка. Може би знаете, че всички вярващи, независимо мюсюлмани или християни, винаги имат нещо на главата си. Точно с тази шапка се застраховам, ако получа голям натиск от негативната енергия. И след всеки сеанс и консултация си вземам душ и чета молитва. И по този начин се пречиствам. Очилата ми също са моя защита. Очите са като проводник за информация, която влиза директно в душата. Има хора, които имат негативна сила в очите и могат да ти предадат негативизъм. Тоест да посъветваме нашите зрители, че могат да носят очила или кърпи на главите си, да си взимат душ вечер, за да махнат... Не, не. За нормалните хора това не е важно. Важно е за мен, защото аз съм феномен. За мен това е важно. Ако един обикновен човек не се чувства добре, нека да измие косата си и да се изкъпе. Така ще изчисти негативната енергия. 40 минути под водата те пречистват. И е добре всички молитви да се казват в уединение. Ето за това съм тук, да въздействам на хората и да пропагандирам добро. Желая на целия свят и цялото човечество любов, мир и добро. И на вашите зрители всичко най-хубаво. Спасибо.